Камен Колев, добре дошли, благодаря ви, че сте тук. Здравейте. Какви са акцентите от ваша гледна точка, като гледате макроданните? На какво бихте наблегнали? Преди всичко това е рекордният ръст на промишленото производство. И то за декември, за последния месец на миналата година. Този ръст е близо 7%. Особено показателен е ръста в преработващата промишленост. Там ръст е близо 10%. А само ще спомена някои от секторите, производство на метални изделия, където ръста, всички тези ръстове са на годишна база, е 30%. В информационните комуникационни технологии ръст е 20%. В машини и оборудване, тяхното производство също е 20%. И съответно и тези данни показват, че и това, което трябва да очакваме това тримесечие, първото тримесечие на 2017 година, би следвало да оптимистично от гледна точка на промишленост, на промишлено производство. На какво се дължат тези ръстове, които изреждате току-що според вас? Дали това е резултат от действия вътре в България или е резултат от международна конюнктура или от комбинация от двете? Да, сега някакво точно действие във вътрешен план не бих могъл да кажа, да е повлияло на положително на тези добри резултати. Това е резултат от все пак от действията на компаниите, на тези браншове. Разбира се, тук основно влияние има и пазарите, конюнктурата на международните пазари. Износът расте, особено четвъртото тримесечие, и то този ръст продължава да бъде добър, както и третото тримесечие, то е близо 10%, 9,1-9,5%. Най-радостното е това, че най-много расте износа на машини и оборудване. Там ръст е с така в обеми над 400 милиона лева, което означава една по-висока добавена стойност. Това е заради автомобилния сектор, частите. Да, и не само, и оттам, не само оттам, но има и други сектори, които се водят под това общо наименование машини и оборудване. И те вече излизат на предна позиция, не толкова тези ресурсни отрасли, които изнасят суровини. С по-ниската добавена стойност. Да. Радостно и това, че все пак машини и оборудване са определящи и при вноса. Там се очертава също един добър ръст, което пък е индикация за една следваща, последваща така инвестиционна активност, тъй като вие казахте за добрия ръст на брутния вътрешен продукт за 2016 година, особено и третото тримесечие 3,4%, но в приноса на този растеж ги няма инвестициите. И последното тримесечие, там имаме спад от 1,4% на годишна база. Разбира се, този спад, последното, четвърто тримесечие на миналата година е по-малък от предшестващото трето тримесечие, когато спада беше 4%. Тоест може да се очаква, че тази година и на базата на този засилен нос на машини и оборудване, може да се очаква едно нулиране и даже излизане на една положителна повишане територия. Повишане инвестиционната активност. Тоест и инвестициите, и те да дадат своят принос в формирането на брутния вътрешен продукт, не само потреблението и износ. Ние през миналата година коментирахме, но за първи път брутната средна работна заплата надхвърля 1000 лева. Декември 2016 е статистиката. Така е, тази тенденция от няколко години расте средната работна заплата. Имам така по-пряка информация в частния сектор. Този ръст е вече около 8-9% годишно. Според мен той ще се запази и тази година. Причините за този ръст са и това, че не достига работната ръка, особено квалифицираната, пък и същото се отнася и за неквалифицираната работна ръка. И тук това, което очакваме, е, че ще се разтвори още повече ножицата между заплатите на тези, които имат висока квалификация, имат съответно умения, компетенции. Мието, имам я квалифицирани. Таблицата пред мен я имам. Най-ниски са заплатите в хотелерство и ресторантьорство. Най-ниски са в строителство, водоснабдяване и канализация, отпадъци, преработваща промишленост и селско стопанство.
Има голямо разслояване, както по сектори, така и по региони. Ако погледнете, примерно, в Северо-Западния регион, средната заплата 657 лева, при средна за страната от 1000 лева, примерно. Да. Това означава, че в други региони са доста по-високи. Доста по-високи от средните. Така че и тук е връзката и с минималната работна заплата, плановете, административно силово тя да се вдига, което означава, че ще има едно така, един конфликт, една колизия. Там, където средната заплата е близка до минималната работна заплата, вие не може да съберете и да направите минималната работна заплата. Ами сега, като минимална работна заплата, като предизборни планове и прогнози за следващия мандат, за управленски говорим, да, се дават 650 лева. Да, при положение, че средната работна е 657. Да. Нали... Какво се случва? Еми, това означава, че няма да има никакъв стимул. Първо това ще доведе до така сериозни финансови затруднения, особено малкия бизнес, тези, които не произвеждат висока добавена стойност в продукцията си. Ясно е, че те ще... Това ще доведе до намаляване на работната ръка, до освобождаване и то на най-ниско квалифицираната работна ръка. Най-често това са младежи. Тези младежи ще емигрират в други региони или в чужбина. Това ще доведе допълнително до обезлюдяване. Вие, работодателите, отдавна казвате, че по-добре е да има минимална работна заплата, която да е различна за различните сектори, диференцирана. Или да бъде съобразена с състоянието на сектора, който е най-засегнат. Защото не може да се отнесеме снисходително за това, ако вдигнем минималната работна заплата скокообразно, това, че някои фирми малко на брой ще бъдат засегнати и може да фалират, не са малко тези фирми. Така че тук ефектът много добре трябва да се прецени. И затова и нашата позиция, че трябва да има някаква устойчивост, предвидимост на изменението и на минималното възнаграждение, така че бизнеса да се съобразява. Как гледате, като БСК има предвид на идеи, свързани с промени в данъци, чуват се най-лични неща от разлика в въвеждане по доходно облагане с различни степени до намаляване на ДДС, се чуват от други места. Смятаме, че данъчната система трябва да се запази такава, каквато е. Мисля, че общо взето повечето така предизборни платформи вече така минимизираха, поне в данъчната област, своите обещания. Разбира се, това не се отнася за заплати, възнаграждения, пенсии и много други неща. Но по отношение на данъчната тежест, смятам, че така общо взето настройката е тя да се запази, тъй като тя действително е един плюс. Нейното повишение ще има по-скоро отрицателни страни по отношение на заетостта, отколкото действително ще доведе до някакви по-високи средни доходи. И прогнозата на Еврокомисията е икономическия растеж на България да се забави до 2,9% през 2017-та. Виждате ли някакви рискове? Сега всички коментари са свързани евентуално с създаването на правителство. Невъзможността да се спази закона към днешна дата, от гледна точка на машинно гласуване, което би дало основание евентуално някой да търси, да обжалва и да търси касиране на изборите. Или пък никой да не касира изборите, но силите да са толкова близки, че да има една патова ситуация, в която никой не може да направи правителство. Да, стои този риск. От наша гледна точка, от позиция на бизнеса, добре е да има колкото се може по-бързо парламент, да има правителство, да има яснота. Разбира се, тези неща, които изброихте, те са повод, точно работят в посока на такива рискове, но, парламент ни трябва така в момента това, което се сещам, за някои решения, които са много важни по отношение на усвояване на евросредствата, примерно. Все още ние не сме изпълнили някои от предварителните условия за усвояване на средствата. Това, знаете, че до лятото, ако не стане, е повод за спиране на финансирането, съгласно регламент.
Така че има някои стратегии в транспорта, в науката, за научната, иновационната инфраструктура. Някои стратегии, които трябва да се приемат от парламент. Ако този парламент не сработи до лятото, това означава, че има сериозни рискове. А 2017 ще разчитаме на тези евросредства, тъй като приноса миналата година беше слаб на еврофинансираните в брутния вътрешен продукт, да го наречем. 7% се усвоиха, но все пак за 2016-та? За 2016-та 7% се усвоиха от това, което е заделено за програмния период. И все пак тези 7% има един модел, който казва, че техният принос е 0,8% в брутния вътрешен продукт, т.е. не е малко. Ние, ако нормално усвоим 20 или 25% тази година, което на база на предишния програмен период е достижимо, това означава, че само от еврофондовете приноса в ръста на брутния вътрешен продукт може да бъде над 2,5% до 3%. И ако прибавим и собствените сили, да кажем, на икономиката, това означава, че може и до 5 и над 5% да стигнем. Но затова е необходимо изпълнението на тези предварителни условия. Даже парламента се сещам в момента, че е много важно да приеме и закони, концепцията за публично-частните партньорства. Така че да насочим инвестиции, което е слабото място в икономиката, и от частния сектор, именно на базата на публично-частните партньорства, включително и концесиите. Знаете, че там някои неща трябва да се дооправят, но до сега нямаме сериозен инфраструктурен значим обект, който да е изпълнен на този принцип. Така че това е сериозна слабост, която трябва да преодолеем 2017 година и оттам ще дойде допълнителен така източник, потенциал за растеж. Потенциалите за растеж, като коментирате, и се сетих, че днес Европарламента гласува споразумението с Канада. Там виждате ли потенциални възможности за българските компании? Освен визите. Визите са с едно на ръка и да, това хич не е малко. Разбира се, че не е малко. Ясно, че отношенията и като търговски обмен, и като инвестиционни така отношения не са така определящи за българската икономика. По-скоро отношенията на подобни, нали, споразумения с Европейския съюз, то ще има някакъв ефект, но не виждам някакъв значим ефект. Ние така или иначе има експозиция от порядъка на 70% към Европа. Ако Канада се отваря за Европа, това означава и че може да има някакъв ефект, макар и по-второстепенен и за нашите компании. Но трудно да определим, да, за така индиректен, не пряк ефект, разбира се, ще има, но пряк ефект трудно е да определим. Някъде имах за износа една таблица, не аз опитвам да намеря, че износа към трети страни, около 49% от износа за трети страни са Турция, Китай, Русия, Съединените щати. Така е. Проблема сега в този износ е, че напоследък той пада, въпреки общото увеличение на износа, но това е за сметка на увеличение към нашия основен европейски пазар, на Европейския съюз, но износът за тези страни, особено за Китай, за Русия, за Египет, и най-осезаемо се чувства този спад в износа за Турция, където спада над 100 милиона лева. Менят се времената, тъй като преди 4-5 години именно тези пазари ни спасиха пък от кризата, спада в износа, нали, за европейския пазар, но в момента те върват назад. Различни са причините там. Но това е факт, че имаме сериозен спад в износа за трети страни, който ние се опитваме да компенсираме с по-висок износ за европейския пазар. Причините са и в курса на местните валути. Силният долар, състоянието, как влияе? Ами, доларът се засилва в момента. Той пък е вързан по някакъв начин с цените на горивата, на петрола. Така че, ако питате за някакви рискове, да кажем, които се очертават, освен тези политически рискове, които ги имаме при нас, бих казал, това е нарастването на цените на енергоносители, както на петрол, така и на природен газ. Ами, за
петрол специално към днешна дата няма основания да се очаква. Слабо се отразява споразумението да, на ОПЕК, но... за виждате, намаляване на производството. За някои други горива има така и предложения в КЕВР, което, разбира се, нали, трябва тези фирми, които са енергоинтензивни, и не само енергоинтензивните, тези, които имат високо потребление на енергия, и особено пък тези, които използват и, примерно, природния газ като суровина. А други външнополитически, да, освен Турция, което вече ни е струвало над 100 милиона спад в износа? Други външнополитически рискове? Да. Ами вижте, ние вече консолидирахме. Европа и Тръмп да се изпокарат до степен, в която... Да, да дойде тайфуна Тръмп по-близко до Европа и да има някакви последствия. Предстои да видим. Това са малко геополитически така, малко е футурология, прогнози. Да. Не можем да гадаем, но... Добре е да се разсъждава, но нищо конкретно не можем да кажем. Но като цяло няма основания за песимизъм за 2017. Разбира за се. Мисля, че прогнозите на базата на това, което до момента сме реализирали, не очакваме някакви шокове, включително и от места, които вие споменахте в момента. Така че смятам, че растежа ще бъде по-висок тази година. Растежът е, нали, само от евросредствата, ако можем да осигурим една нормална абсорбционна възможност на икономиката, може да достигне 2,5-3%. За целта обаче задължително ни трябва стабилно управление и наличен парламент. Да, и действащи държавни органи, тъй като тук без държавата все още не можем да се оправим. Добре, благодаря много за коментара. Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара, с коментар за икономиката и рисковете пред нея в контекста на актуалните макроикономически данни.